Здравейте и добре дошли в нашия подкаст. Днес ще говорим за нещо изключително вълнуващо за малкия бизнес – изкуствения интелект и как той може да промени играта. Звучи страхотно. Как точно AI може да помогне на малките предприятия? Започваме с автоматизацията на социалните мрежи. Вместо да губите часове в създаване на съдържание, AI може да го направи вместо вас. Той генерира ангажиращи постове, предлага хаштагове и дори идеи за съдържание. Това звучи като спасение за заетите предприемачи. Можеш ли да дадеш пример? Разбира се. Представи си, че управляваш кафене. AI може да създаде пост като "Опитайте новото ни лате с лешник, перфектно за есенните дни". Така поддържаш връзка с клиентите си без усилие. А как стои въпросът с резервациите и срещите? Радвам се, че попита. AI може да автоматизира целия процес. Клиентите могат да резервират онлайн, без да се налага да звънят или пишат имейли. Разбирам. Например, фризьорски салон може да позволи на клиентите да избират удобно време директно от уебсайта. Това определено улеснява живота и на двете страни. И не само това, AI може да изпраща напомняния за срещите. Точно така. Това намалява пропуснатите срещи и повишава ефективността. Виртуалните асистенти чух, че те също са много полезни. Да, виртуалният асистент на уебсайта ти може да отговаря на въпроси в реално време. Сериозно? Той насочва клиентите към правилните продукти и дори събира информация за потенциални клиенти. Например, ако имам онлайн магазин. Точно. AI може да отговаря на въпроси като "този продукт наличен ли е" или "какви са опциите за доставка". Това подобрява обслужването и увеличава продажбите. Звучи като начин да имаш 24/7 обслужване без допълнителни разходи. Точно така. И нека не забравяме анализа на данни. AI може бързо да анализира клиентски данни и да открие тенденции. Това със сигурност помага при вземането на решения. Определено. Вместо да губиш часове в разглеждане на отчети, AI прави това за минути. Представи си, знаеш кои продукти се продават най-добре, кога клиентите са най-активни и кои маркетингови кампании са най-ефективни. Това е безценно. Всичко това звучи чудесно, но сложен ли е процесът на внедряване на AI? Всъщност не е толкова трудно, колкото звучи. Има много готови решения, които са лесни за използване и не изискват технически знания. Значи дори малки предприятия без IT отдел могат да се възползват? Абсолютно. Изкуственият интелект става все по-достъпен за всички. Да, разбира се. Как мислиш, че AI ще промени бъдещето на малкия бизнес? Мисля, че ще видим значително повишаване на ефективността и конкурентоспособността. Бизнесите ще могат да се фокусират върху това, което правят най-добре, докато AI се грижи за рутинните задачи. Това е истинска революция. Точно така. И най-хубавото е, че тази технология е достъпна още сега. Значи не трябва да чакаме бъдещето, то вече е тук. Точно. С правилните инструменти можем да подобрим бизнеса си още днес. Абсолютно. Много ми хареса днешната дискусия. Смяташ ли, че има още нещо важно, което да добавим? Може би само това. Не се страхувайте да експериментирате с AI. Започнете с малки стъпки и вижте как ще се отрази на вашия бизнес. Отличен съвет. Благодарим на всички, че бяха с нас днес. И ние благодарим. До следващия път и успех с внедряването на AI във вашия бизнес.